Аз имам хемороиди и ще стоя права. Значи, трета степен. Гледал съм, ще ходя да ги връзват. Гледал съм ини реклами. Там като сядаш и като огън отдолу извира или някакви пари, картоси. Жега. Да, внимавай. Окей, ако искаш, тогава можеш да легнеш. Няма проблем. Няма. Искаш и да легнеш. Възпалени са ми. Добре, не искам да го коментираме и да не влизаме в такива. Служете червена точка. Служете червена точка. Добре, кажи сега. Червен... Би ли ми казала сега, защо, защо си дошла, баба? Дошла Луно? Съм да те видя, бе, баба, бе. Добре ли, бе, разбрах, баба? Разбрах, че ще излизате отпуска. Август, септември и октомври ще се видите дали ще сте свободни ноември. Значи... Стенахте като учителите, 6 месеца дълга отпуска. Браво си, починат тия хора. Има си сценарий да ти посоча. Гледай си по сценарии, не дей да се грижиш кога ще спирам, къде ще спирам и какво ще правя. Гледай си сценария. Стани, дигни добре, си. Добре, искам да кажа, като ще спираш или ще почваш това, което ще правиш с така заплащането, по-добре ли ще или ще като сега? Почвам, да. Аплодисменти за господин Трифонов. А сега се годжи! Умолявам те да излезеш да и да си свършиш работата. Още 18 предавания, 31-ви. Умолявам. И след 31-ви ще гледаме... Какво ще гледаме? Дойдох съм на господин Трифонов, Трифонезе, да ви кажа, че... Слави Трифонезе, дойдох да ви кажа, че на той... Що така се омърлуши, бе? Диджей Дамян, гледай по-така... Стой спокойно! Дойдох да кажа, че на този етап от живота си съм като Слави Трифонов. Дълги години радвах сумата и хора, но сега приключвам. Прекратявам договора си с българските казарми. Уважаеми дами и господа, на дърти години баба стана златотрасачка. Реших да се оженя. Чакай сега, това по сценарий или пак са твоите простотии? Не мога няма да никакво значение. Казвам, че съм решил да се оженя. Как да няма значение? За мен има значение. Намерих си възрастен мъж с пари и мисля да му предложа. Слави, се ожениш ли за мен? Ще се ожениш ли за мен? Докато магардич ни раздели. Слави, донеса съм ти блага рекия, да пиенем. Не искам да пия повече предавания. Ти се пропи тук последните предавания. Уш, уш, не пиеш, не пиеш, се правиш на маймуна. Да искам да... Ето, нека се почерпим. Носи и лимон. Не искам да пия нито с лимон. Носи и лимон. Не искам да... Ще покажа къде съм го скрила. Айде, пот. Не искам нека да пия... Нека поне се повеселим. Не искам да пия никаква ракия. Не искаш, не искаш, но от една седмица само се наливаш. Не искам да пия... Айде, айде, баба. Това е баба на ракия. Това е сливова е. Така. Баба я правила сливова и съм я варила в дупница. Дай. Моля ти се! Моля ти се! Умолявам те! Моля ти се! Моля ти се! Дай да спрем до тук. Ето, опих заради тебе от уважение. Ти се правиш на маймуна. Да спрем до тук, да не пием повече. Карай! Давай нататъка каквото си... Окапа ли се нещо? Окапах. Тига, бе! Тига! Не знам защо така неволно стана. Иване, ела. Ох, пак ще... Кво направих? Не мога да разбера. Къде е?
Стига, бе, човек, бе! Стига, бе, моля ти се, бе! Иване, си ми един парцал, яла. Ау! Моля ти се. Ванюша! Престани. Вземи един парцал. Не, от тия няма Данка. Да стигне. Няма да стигне. Вземи голям парцал. Гледай, не се навежда и ще се цънеш. Моля ти се. Ако искаш, не, ако искаш, не взимай парцал, ела да изтриеш с баба. Добре. Иване! Иване, бе! Ванчо! Ей, това не е истина. Кво стана, бе? Няма да излезеш. Престани. Съжалявам, какво с тук стена, като казанджиниц. Добре. Овче, баба, дай нататък. Ставче, баба, ако се разчекне, ще дойде да ме бутнеш. Няма да бутам никъде. Дай да не залепа вакуум. По сценарий. Да, по сценарий. От къде ще дойде тоя вакуум? Внимавай, па. От къде при тебе ще дойде тоя вакуум? О, виждай са, където отпуша туалет. Не, аз знам, ама. Да, ама при тебе от къде ще дойде? Ми, как от къде? Баба е ходила на вулканизатор. Дай, да не говорим за баба. Внимавай, после да се не хлъзнеш. Ванка, ела, бърши! Давай, айде сега чакай, нататък. Чакай, бе! По сценарий. До кога ще учи? Това не е истина. Не се навеждай така! Повече! Престани! Да, моля се! Дали да избърши, бе! Ела, бе, манка, престани. Бе! Престани, Лигльо! Никво! Мама, ела! Това не мога да повярвам. Добре, че свършва това. Престани, моля ти се! Моля те! Умолявам те, умолявам те по сценарий, карай. Умолявам те. Добре. Моля ти се. Умолявам те, не, не ги обувай повече тия гащи. Умолявам те по сценарий, карай. Не в публиката това! Умолявам те, моля те, карай по сценарий. Мога да ги оставя да ги раздаде с подаръци. Няма. Носила съм ги 15 години. Карай по сценарий, моля. Не ги давай на никой от публика. Моля ти се. Човек иска да му ги подаря. Не искам човека. Моля те. Моля те. Убуй моля ги. Ти се. Ще те убия, бе. Моля ти се, бе! Остави човека, бе! Искам да ви се извиня. Искам да ви се извиня. Вие сте дошъл на шоу. Това не е задължително да го при... Остави, остави човека. Но нека шоуто продължи! Отивай си сяда и остави го. Ако искаш така се прибереш, женен ли си? А? Се ожениш. Аплодисменти! Ми човек има чувство за хумор. Ела насам, ела, ела. Ела! Ела насам. Отдолу ела. Нямам нищо. Знам, да, ела. Ела. Кажи. Сидни, моля. Нека да дадем шанс на другите хора. Не, ние ще дадем, но с тая цел ти трябва поне малко от труда на толкова... Погледни какво направи в мазни стъпки, в ракият, целият път, който тук... Ще ме цункаш ли? Не, няма да... Добре, айди. Нека да ми реши на ракият. Да, искам... Знаеш, кой искам да ти кажа? Голям екип работи за това ти да излезнеш и да направи поне малко от сценария. Кой екип? Какво ще прави след 31-ви? Това не може. Искам да призная, между другото, че баба е виновна за срива на Григор Димитров, ако па не знаеш. Моля? Баба е виновна за срива на Григор Димитров! Защо? Взех му сините! Как? Не така! Аз съм у новата... Новата сетона хавайски бабогер... Кажи... Искаш ли да подаря... Те, виж, искам да ме видите в действителност. А!
Ей! Махни ме да съм се! Ела тук! Ей, няма такъв човек. Ела тук, бе! Идвам, бе! Ох, няма да издържа още 18 предавания. Няма да мога да издържа. Здравей, камара! Да ми върнеш това, че имаме още 18 предавания. Ела, ела, моля ти се, ела. Не мисли да вече при тебе. Ела, ела, ела. Кажи сега за Григор Димитров. Кажи за Григор Димитров само кажи. Нямам сили вече. За Григор, ще кажа за Гришо. С Гришо се запознахме на Уимбълдън. Седях на един негов матч на последния ред на публиката и по едно време подхвърлих гърдата си на корта и казах: «Мачка и Гришо!» Между другото, Гришо не говори по време на секс. Не говори, защото не знае български. Ага. Да. Аз обаче, както знаеш, Слави, хич не съм тика в леглото. Както знаеш. А откъде да знам каква си в леглото? Както знаеш. Нямам представа каква си в леглото. Е, както знаеш, не съм тика. Пожете червена точка. Ще откача. А, има, да. Добре. Ще откача. Много съм страстна. Ще откача. Една вечер, докато се жлембехме душманската с Гришо, той ми каза... Какво правихте с Гришо? Жлембихме с така възвратно постъпателни движения. Да, да. Той ми каза: «Бабо Вуно, стига пъшка, напомняш ми за Шарапова». Ти можеш ли като Шарапова? Ма в една смешката, че Панах, съм стара. Много, много е, голяма смешка беше. Моля се. Саша Вълчев ще е написал. Служи се за братката си. Що искаш ти я дам на тебе? Що нека ме видят хората какъв съм? Мендил. Баба много обича, между другото, историите с притчи. Така ли? Да, така. Оня ден събрах всички синове на комшията Кобрат и им щупих пръчките. Един от тях ми пита: «Какъв е извода, баба?» Викам: «Извода, че баба е парцал. Баба е като езуитски свещеник. Прекарала е половината си живот на колене». Кажи го това следващото изречение, че ма е срам. На баба я плеширя... Да на баба не, ни я опрешивява... Да спрем до тук! Катерицата! Спираме до тук! Последно! Наскоро бях си на Младо Зидарч! Наистина ли мислиш, че това трябва да го кажеш? Наистина мисля, да. Да, че трябва да стигна дъното тази вечер. Абе, па... Свали я надолу! А дигна, аз се показа... Да. И ще ужаси се, гледай! Да, наскоро бях си на Младо Зидарче. Много добро в мистриите. Танче, здрасти. И той ми вика: «Баба, защо измежду всичките къдреви косми имаш един прав?» Викам: «От това е мигла от венеролога ни».